Нека сега се съсредоточим върху това триединно явление малко по-подробно. Първо, нека разгледаме самият капацитет. Ако редът е първият закон на небето, то също толкова вярно е, че разнообразието е неговият постоянен метод. На зеленото поле, което се простира по хълма, няма две еднакви тревички. В безбройните листа, които свирят на летния вятър, всяко листо има своя собствена индивидуалност. Великолепната и виеща се белота на снежната буря, всяка снежинка се различава от всички останали. И сред хората няма двама, които да са напълно сходни по форма или черти. Тази външна символика подсказва факта, че всеки живот е уникален в своя капацитет и притежава някакво специфично доверие за общото благо. Когато веднъж осъзнаем цялото Божие семейство, ще разберем, че всеки член на това семейство е получил чрез сътворението някакъв дар, който допринася за съвършенството на цялото. Великият принцип, обявен за църквата и илюстриран чрез образа на тялото в посланията на Павел, е верен и за Божието намерение спрямо цялото човечество. Така битието на всеки е принос за благоденствието на всички. Следователно, тези дарове трябва да бъдат разнообразни, за да може да се задоволи всяка страна от по-голямата нужда. Някои са надарени с художествени способности. Те откриват линиите и цветовете на красотата, улавят ритъма на истината и са посредници на хармониите, геният на други е механичен. Те виждат пригодността на нещата, научават законите на редовността и с научна точност обмислят, проектират, конструират други, и по-голямата част са създадени за героизма на труда. Те със спокойствие и постоянство ще извървят един и същи път. Ще разпалват същия огън, ще звънят на същата къща, ще седят на същата машина, ще обслужват на същия плод ден след ден, докато животът им изтече. Тези разнообразни способности не са антагонистични, а допълващи се. Ако всички наши дарове бяха артистични, щяхме да си мечтаем и да се изгубим в мечти, оставяйки след себе си само избледняващите цветове на картината и преминаващите къде не са и на песента. Ако всички бяхме само технични, нямаше да сънуваме, да се носим на крилете на песента и зеленото и синьото щяха да избледнеят в еднообразното на смъртоносна скука. Ако всички се задоволявахме с повтарящи се задачи ден след ден, животът би се превърнал в тежка работа и дори унижение. Красотата е там, за да балансира прецизността. Визиите на художниците и песните на поетите облагородяват работата на инженерите и механиците. Тези творци ни напомнят, че има повече в живота от това просто да вършим задълженията си. Инженерите, от друга страна, създават инструменти, които улесняват работата ни и ни освобождават време да мечтаем и творим. Смелостта на хората, които всеки ден изпълняват повтарящи се задачи, е вдъхновение за артистите и учените. Нуждите на тези хора пък насърчават изобретателността и създаването на нови технологии. Всеки живот има в себе си капацитет в една от тези области. Да го откриеш и изпълниш е да успееш. Когато художникът се присмее на работника, или ученият презира художника, или трудещият се завижда на някой от тях, с това действие личният капацитет се парализира и животът е заплашен от провал. Признаването на този факт е от жизнено важно значение за осъществяването на живота и освен това за разбирането на това, което е може би най-трудният урок, който трябва да научим, че всеки дар от небето е с еднаква вътрешна стойност. А успехът трябва да се измерва не по характера на капацитета, а по неговото осъществяване и пълноценно използване. На някои са дадени дарове на творчество, на други – на лидерство, на огромното мнозинство, на изпълнителство. Всяка дарба е безполезна сама по себе си. Всички, действайки в ритмично сътрудничество, постигаме божествена цел. Да се нарисува пейзаж или да се орени вата, да се напише стихотворение или да се набере текст, да се композира симфония или да се построи инструмент. Какво значение има? Във всеки живот има някакъв капацитет, чието място и стойност трябва да бъдат признати чрез вяра в съвършената мъдрост на Създателя и Отеца. Да разпозная своя капацитет и да го използвам, както в неговите очи, е да изпълня живота си и да намеря дори тук монаршеската корона. Престола на властта, в чудото и мистерията на човешкия живот, потенциалът е възможност за действие.
Подходящата дарба за определена работа съдържа и достатъчно сила за нейното изпълнение. Ако сънят подсказва задължение, това означава, че той е роден от енергията за неговото осъществяване. Самата жизнена сила, която е вдъхновението за работата, е и нейната енергия, дарбата е неразделна от силата. Винаги е погрешно да казваме: имах дарба, ако само имах сила. Дарбата е в самата сила. От божествено създадения живот се ражда видението и в неговия ритъм се чува музиката. Именно животът, който поражда видението, контролиран от вдъхновението, ще придаде ловкост на пръстите и ще укрепи издръжливостта за дългия път на труда, за тежестта и пътуването. Потенциалът ни позволява да действаме. Ако виждам цветовете на хълмовете, мога да ги пресъздам с боите и да ги разпръсна върху платното. Ако чувам симфониите, мога да ги изразя на хартията. Ако знам как да обработвам почвата, да въртя колелото или да държа писалката, издръжливостта на сърцето и белите дробове ме подготвя за извършването на тази дейност. Това не означава, че потенциалът е готов за реализация на капацитета още при раждането. Необходими са обучение, дисциплина и практика. В този процес ще бъдат съсипани много картини, ще бъдат захвърлени много страници музика, много парчета дърво в дърводелската работилница ще станат безполезни, много грешки ще трябва да се коригират при смятането. Фактът, че човек се ражда с капацитет, съчетан с потенциал, не означава, че няма да е нужна търпелива и упорита постоянна работа. Вярно е, че поетът се ражда, а не се създава, но роденият поет все още трябва да бъде превърнат в перфектен и завършен певец. Също така е вярно, че проповедникът се ражда, но първите му опити за говорене обикновено не са за назидание на светците, освен може би тези от собствения му семеен кръг. Виждаме в момчето обещанието на инженер, но първата кална машина ще допринесе малко за облегчаване на човешкия труд. Момичето скоро ще може да влияе на големи тълпи и да разтопява твърди сърца с нежната и страстна песен, но има процес на подготовка, през който трябва да премине, ако е възможно, далеч от човешките сборища. Първите опити на градинаря са забавни за учителя му, а майката се усмихва през очи. Пълни с любов, над първите шевове на момичето, което скоро, с ловки пръсти, ще облече децата в дома си в дрехи, красиви заради любовта, вложена в нейното шиене. И все пак във всеки от тези случаи и във всички случаи, капацитетът за работата е налице заедно с силата за нейното изпълнение. Следователно, нека бъде ясно осъзнато, че за пълноценния живот, т.е. за дълбокия, високия и истинския успех, Бог не само е дал на всеки дарба, която е поверена му способност, но и в самата същност на живота достатъчно сила за използването на тази способност и прилагането на този дар.